ако някой ме попита каква е дефиницията на думата приятел, аз ще му кажа Сесилия Слабилова. Значи, ти си изключително добър човек си, наистина си много търпелива, много си умна, много си... Просто аз мисля, че ти си силен истински приятел, човек винаги може да разчита на теб. Познаваме се наистина от малки, ние се познаваме направо от много малки, познаваме се от първи клас. И аз просто разбрах, че наистина човек има разлика между приятели, които се срещат в сегашно време и приятелства, които са се породили още от деца. Има огромна разлика, наистина. Може да сме се карали, но винаги си била една от най-добрите ми приятелки. Това не може да промени изобщо не може да промени този факт. С теб имаме еднакви възгледи на виждания върху някои неща и върху някои хора. И наистина много си търпяла и така. Просто си много умна, много забавна, много си добра, ти си ми комшика, живей се и там. И така, и много те обичам, и утре най-сетне ще се видим и нямам търпение. Наистина.